е на върха в голмайсторската листа, заедно с имена като Джовани, Дюкен Сазон и други. Сега Текпете е с възможност да атакува вратата на Хебър. Опасно подаване. И опасност гостите отново. Движението на Бернар Текпете и зад гърба на Роберт Мазан. Мартин Мик с опит за подаване към Николас Пенев. И отново топка, която Текпете успява да достигне. Кайо Видал пропусна подаването, очаквайки, че зад гърба му е Руан Крус. След това спасяване на Игонен. И Тодор Неделев отново се понася в атака. Подкрепа получава от Яко Пютровски. Прекрасен пас на Пютровски. Кайо Видал в наказателното поле финтира. Защитник не успя обаче да излъже и Матвей Игонен. Е точният избор, кой е вратарят, който заслужава тази позиция. Сега Текпете и отново лишен от гол заради намесата на Матвей Игонен. Така търсеното второ попадение. Гол на спокойствието за Лудогорец вече е факт от тук насетне. Яков Петровски с възможност за трети гол. Спасяване на Игонен. И отново шанс на Реси. Стреля. Отново спасяване на естонския страж. Чак сега. Преди това обаче отново Тодор Неделев е за топката. Оливия Вердон не успя да играе с нея. Или по-скоро не успя достатъчно опасно да играе с нея след това. Достатъчно опции има за Лудогорец. Сега Ролан Крус с опция и да подава и да стреля. Избра второто, вече от скъсен малък ъгъл. Рик Джонатан към квад водула. Доминик Янков ще търси топката в наказателното поле. Стреля Доминик Янков и нова намеса на Матвей Игонен.